И какво става, хора? Аз съм играч АПГ. Сега ще ви покажа едно филмче. Сега ще покажа едно филмче и след по какъв хубав ден само аз в този час аз да си играя, но братчето ми го няма. Затова ще го потърся, защо да не. Така да видим на танкове. Уау, какъв е този знак там? Да го потърси какво е. Така, хора. Така. Сега ще тъкнем на там. Добре, виждам някакъв знак. Дайманти! Уау, дайманти, what? Супер, дайманти! Упс, имам оръжие в мен. Знак какво показва? Да тръгне на там. Не мога да полета малко. Яй! Уау, какво е това там? Какво е това там? Какво е това тук? Я, я, я. Какво е това? Уау! Дайманти! Уау! Уау! Какво е това? Това тайна пещера ли? Уау! Тайна пещера. Уау! Какво има в неги? Какво ли има в неги? Какво ли има в неги? Ще слезна да потърся. Уау! Какво е това? Уау, легво! Фак! Уау, много дълга пещера. Ще тръгне напред. А тук какво има? Какви са тези стъпали? Уау! Тук какво има? Вау! Тук е заключен. Какво има там? Какво има там? Какво има там? Какво? Какво има там? Фак! Не мога да влеза, защото ще тръгна напред. Уау! Уау! What the fuck? Уав! Как ще ги прескоча? Как ще го прескоча? Добре, прескоча. Уау! Какво ли им? What the fuck? What the fuck? Искам да влеза. Не. What? Братчето ми къде? Имам някакво съмнение в това. Сигурно братчето ми е тук. Тук има някакъв страшен или нещо има тук. Има много работи. Да отидем навън и да тръгнем някъде другаде. Да отидем навън, да видим някъде. Да ида някъде по-навътре. Видя какво е. Вот. Навън.
Сега ще ода натам. Да видя. О, има. Дай газ. Ай, газ. Така да видя. Да го затворя това, да не влезе някой. Упс. Добре, имам фекъл. Но то да там да видя. Малко да липна. Лоп, казва. Само натам. Уау, самолет! What the fuck? Какъв самолет? What the fuck? What the fucking? Какъв самолет? Уау! Колко яко. Паси. Зомби! Това зомби ли? Fuck you, зомби! Fuck you, зомби! Fuck you! Добре, само би го. Какво е това зеленото бомбонче? Вкусно! И да, хора, благодаря ви, че гледахте този филм. И лек ден от мен. Изпращайте ми чаленджи, да знаете.